Благодаря. Всъщност, уважението е от мен към вас. Този форум е пример за това как всяка организация трябва да търси регионалните синергии. Нашата борса, макар и с доста плитки обеми, в последните 6 месеца регистрира положително развитие. Знаем, че на други места в региона нещата изглеждат и по-добре. Капиталовия пазар, целият икономически екип на правителството разбира каква е ролята му като опция за финансиране на фирмите. Именно за това, за да създадем оборотите, интереса и ликвидността, ние започнахме програма, която през тази година, надявам се, ще доведе до листването на още няколко предприятия, държавни предприятия или предприятия с държавни пакети на борсата. Процесът върви. Виждам сред вас хора, които са непосредствено въвлечени в него. И, уважаеми господа, гости, очакваме да споделим и да използваме най-доброто, което вие сте постигнали. Тук имате приятели и може да разчитате и на същото отношение и от нас. Успех!